あれは2 пернички, 3 пернички, 4 пернички, 5 пернички. Брате, аз го разбрах как. Как? Ето го стои, като сочи напред, той трябва да сочи напред. Ама майка ти нема логична, нема. Чакай. Не. Как не? Трябва да е напред. Ми напред е. Аз знаем, че това размишлявам час. Подожди не, заебал се. Не такава, под камера. Къде ти бе камера? А наобратно, майка ти ще има. Не, ама то наобратно има. Дали ще го обърнем като да спорим? Как ми наобратно, ми ти панар? Я? Вие бе? Ай сте с теб, що думна огата. Мандел това. Това ме. Кой бе? Манго. Манго, ай бе. Къде? Антонио!